Здравейте, приятели! Песни за душата започва, а аз съм Миглена Хаджипенчева. В този прекрасен декемврийски ден отново ви приканвам да бъдете зрители на Песни за душата. Това е предаването, което всяка седмица в 30 минути дава зелена светлина на песните от градския жанр. Ако вие сте сред ценителите на тези песни, то останете с нас в следващият половин час. Любимите ни песни, които предстоим да чуем, ще допринесат за нашето празнично настроение. Ето кои заглавия избрахме да включим в днешния брой на предаването. Искам аз да те забравя. С тази песен в изпълнение на Сабина Георгиева от град Търговище ще започнем днес. Веднага след нея очаквайте и Вероника. Песен на вокално-инструментален състав Божур към клуб на пенсионера град Търговище. Днес ще отделим специално време и за представенето на вокална група Сбъднати мечти към Народно читалище Съгласие 1924 село Ветринци, община Велико Търново. В изпълнение на състава ще чуем Ела, моя любов и Празник. Финалната част на Песни за душата ще бъде за формация за градски песни Ноктюрно към община Дупница, град Дупница. Очаквайте песните Без любов и Откровение. Този брой на предаването ще стартира с индивидуалното изпълнение на една от моите любими изпълнителки – Сабина Георгиева от град Търговище. Да я чуем заедно. Как сама не зная, ты открадно ми сердце то и далеко тиде, колко ности ости чакам, любовь твоя. Да бъде!
Госпожа Сабина Георгиева, която току-що чухме, е не само солов изпълнител, но и художествен ръководител на един състав, чието звучно име е вокално-инструментален състав Божур от град Търговище. Под ръководството на тази очарователна дама, ние сега ще чуем една прекрасна стара градска песен – Вероника. Срещата ни с дамите и господата от вокално-инструментален състав Божур от град Търговище. Сега ще насоча вашето внимание, уважаеми зрители, към следващите ни участници. Състав Сбъднати мечти. Представителите на този състав са от Великотърновското село Ветринци, а техен художествен ръководител е господин Станимир Демирев. Нашият екип има дълги творчески отношения с този състав. Съставът е участвал многократно в различните музикални форуми от веригата на музикални празници Еврофолк. Има и издаден DVD-албум с видеоклипове, продукция на нашето телевизионно студио. Но това беше преди години. Сега е време да научите и новината. От участието си в 11-то издание на Черноморският събор Еврофолк, състав Сбъднати мечти спечели първа награда Златен Орфей в категория Стари градски песни. Честито! Сега нека заедно да послушаме две песни в тяхно изпълнение, след което ще имате възможност да видите интервюто, което направихме с ръководителите на състава. Yeah!
ide do Priboja, bela pena šumi. Господин Демирев, какво означава този Орфеев знак за състава от село Ветренци? Благодаря на журито и на всичките фестивали, организирани от господин Калян Николов, за дадената награда. Това е един огромен успех за вокална група Сбъднати мечти от село Ветренци, община Велико Търново. Това е чест за нас и ще се стремим да продължаваме да се развиваме в същия дух, като развиваме не само в областта на старата градска песен, но и да създаваме нови по-добри варианти в стила на старата градска песен. Какво е специфичното при изпълнението на този жанр? На какво обучавате певците си? Специфичното е да се пресъздаде обстановката. Това все пак е музика, която се е пеела в началото на 20 век, някъде до към средата на 30-40 години на 20 век. Това са традиции, които са доведени в България, от Франция, от Германия, свързани с романтичната музика, свързани най-вече с любовта. Каква е историята на този състав? Съставът е създаден в 2000-та година към читалището село Ветренци с помощта на председателя на читалището инженер Стефка Станева и е организиран само от местни жители на селото. Тук на тази сцена, кои песни изпълнихте, какви са те? На тази сцена изпълнихме една характерна песен за стария слагер, Младост, младост. Само че ние изпълнихме в малко по-нов вариант, направихме тригласно звучение,
сложихме интермедии в началото и в края, които подобряват малко звучността на песента. Изпълнихме също и две нови авторски песни в стила на стария шлагер. Песента «Две тихи очи» по текст на Димчо Дебелянов и песента «Празник» по текст на великотърновския композитор Петър Пацев. В финалната част на предаването, дами и господа, ще чуем две от най-новите песни на формация Ноктюрно от град Дупница. Избрахме ги от най-новият им DVD-албум. Сега ви оставям да се порадвате с цялата си душа на двете хубави песни в тяхно изпълнение. Да бъдеш за
те чаках, колко нощи плаках, скрай ме изръзнах без любов. Да премира, аз искам с теб да усе.
че ако теб те загубя, от скръп ще умра. А колко силно те обичам и тръпна остра, че ако теб те загубя, от скръп ще умра. Аз искам с теб да живея, твоя сянка вечно да бъда, всяка рана аз да не кува твоето сърце. Очито нещо притваря, прегръзки твой да премира, аз искам с теб да остана твоята душа. Нежда притваря, преградките твои да примира, аз искам с теб да остана моята душа. Това беше и финала за днес, дами и господа. Отново с вас ще се видим следващата седмица, която, разбира се, е последната за 2014 година. А за тогава сме подготвили нещо специално. Тогава предстои премиерното излъчване на първия DVD албум на състав Средногорски славеи от Пирдоп. Видеоклиповете заснехме в красивият Несебър. Не ни пропускайте и тогава. Бъдете зрители отново идната седмица. За днес, довиждане! Пей песен за душата, пей песен за любов и тежка съдба, пей да ми приспиш тъгата.